Здравейте, хора! Днес ще играем на една игра. Ето тази. Обърках се, де. Обърках се. Днес в днешното видео знаете какво ще правим? Ще играм на Among Us. Тук ще си говорим с хората. Не знаете тази игра? Тук може да си говорите с всички хора. Обаче на клип не ми дадоха. Аз го намерих, де. Който я има да се абонира. Аз съм играл по-рано на игра, не знам да се играе. По-малко съм играл. Но не. Повечето някъде тука. Повечето някъде тука. Къде ти да това чудовище? Къде е това чудовище? Вижте. Преди малко съм... Е, тук се включва нагоре. Ей, там е значи. Къде са тука? Тук ли? Единия умря. Единия умря. Хора, брат, единия умря. Единия умря. Хора. Днеска, знаете, че YouTube не ми дава да правя дълги видео. Може да ще бъдат само над 15 минути. Не до 14,5. Без 30 секунди ще бъдат моите минути. Моето време за мен ще бъде така. Може да предпусна още 3 секунди, за да не мога да го кача едно видео. Затова. Айде къде излъм чудовището, че те и прави. Че играта е 14 минути. Е играта. Ето го. Само го вижте какъв е тоя. Вижте го! О, фенера ми свърши. Трябва ми батерия. Ей, са пък наистина няма батерия. Нямам батерия. Хора, нямам батерия.
Хора, нужна ми е батерия. Аз нямам. Ето. Батерии. О! Батерии. Къде отиде чудовището? Аз не знам. Чудовището това днес. Къде отиде? Това видео след 3 минути ще свърши. Хора, мисля да приключваме, защото нали разбрахте? По-стара иска да сме приятели. Нищо са убили един човек. Иска просто да сме приятели, друго не иска. Какво да ни гледа? Само ни гледате как сме приятели. Друго ми я направите. Скучайте си казвате, много скучно видео, само гледаме как те се харесват. Никой няма да убиват, никой няма да бяга. И това сте се чудили май. Да знаете. Това се чудите. Имам ги е страх. Хората ще слагат капани. Защото ги е страх. Я знам, че трябва да се размене той да му уби. Убиха ма. И това видео би трябвало да свършва. И сега грешното. Никой хора искам да ви кажа за видеото. Никой не го е гледал. Това видео никой не го е гледал. Гледайте го, задължително и напишете в коментарите какво искате да нарисувам. И ще го кача в YouTube. Ще го направя и след това ще го кача в YouTube. Направо. Това ще си го гледате. Искам да ви кажа, че това беше от мене. Искам да ви кажа, ако се чудят откъде качвам тези епизоди, това са от тук да ги качваме тези работи. Тук са на други работи, които съм ги качвал преди. Не съм ги качвал. Само тези двете. Като ви казах, бяха яки, нали? Бяха ли ви яки? Тези двете. И сега време да качваме тази клипче и искам да ви кажа чао!